Здравейте! Здравейте! Здрасти! Моля да се представите. Аз се казвам Искра Христова. Това е съпругът ми Бойко и дъщерите ми Виктория и Рени. Супер! Ние сме в семейство Христови и сега ще им подарим едно портманто от нашата игра. Аз искам да ви задам така 2-3 въпроса, за да разберем малко повече за вас. Добре. Как стигнахте до мебели за всеки във Фейсбук? Харесах го от една приятелка, която го беше споделила. Харесаха ми мебелите и реших аз да участвам в играта. Супер! Чудесно! Какво мислите за тази игра във Фейсбук? Как ви се струва играта? Интересна, има и интересни неща вътре в самия сайт. В самия сайт. Благодаря за което. А дали сте купували нещо от нас? За сега не сме купували, но от тук натам ще имаме в предвид, че можем да си купиме, защото са хубави. Супер, много се радвам за положителното мнение. И какво ще кажете на нашите приятели, на приятелите на мебели за всеки във Фейсбук? Харесвайте ги, споделете ги И да печелят. Да печелят. И да си купуват. Да си купуват. Благодаря много за това мини интервю. Пожелавам да си ползвате портмантото със здраве. Благодаря. И всичко най-добро желая за вас. И на вас. Мерси.